клип. Айде. Тук как е? Дълбоко? Тук е тресени. А? Тук е дълбоко. На ти грипера, вземи грипера. Вземи за всеки случай. Сложи си ръката на него. Прехвани го през ръката. Там не мога да хванем. Ще го изкарам там. Може да влезна въде за тъна. Ето добре. Може там. Оце. Там е въпросика, бе, бране. Оце не мога да слезна там. Тук ли? Тук не мога да хвана. Няма къде го хвана. Трябва да го прекараш през чевиите. Там най-добре беше, ако можеш да мъкнеш. Държиш ли го? Беше за това на лучи. Ако можеш да го прекараш през това, беше за това. Хубава ръка. Няма се изпашка. Рушителното. Айде! Айде, батко. Айде! Закрихме като хората. Това е. Това е, браво, пичове. Кала, иди и ти при тях да го снимам. Застани при тях. Яла фани после и аз да влеза вътре в... Яла така. Нали знаеш, Бабалюна, че дойде ми тук, не пропускам аз. Къде да си го сложа сега тук? Мастера! Яла фани апарата е така малко и аз да се присъединя. На клип ли е, Петя? На клип съм го сложил. Ще ги изкараш. На клип съм го сложил и снимки. Айде, момчета, мастера! Закриване на сезона! Вземе сом! Сега ще направим снимки. Честита нова година!